Света великомъченица Ефимия Всехвална. Света Ефимия Всехвална живяла във втората половина на 3 и началото на 4 век. Тя била дъщеря на благородни родители в град Халкидон. Управителят на Халкидон, Приск, решил да устрои езическо тържество в чест на божеството Арес. Той заповядал от името на тогавашният император Диоклетиан да се съберат всички жители на Халкидон и да пренесат, всеки според своето състояние, жертва на идола в неговият храм. Заплашени били с тежки мъчения тези, които биха дръзнали да не се подчинят. В определения ден се насъбрало голямо множество около езическото капище, като водили със себе си животни, които били предвидени за жертвоприношението. Започнало шумно тържество в чест на идола. В същия ден християните, които се гнусяли от идолослужението, се събрали тайно на едно място и извършвали там служба на Господа Исуса Христа. Приск наредил да се направи строго разследване, дали някой не се е възпротивил на заповедта му. Съобщили му, че такива противници били християните. Той издал наредба те веднага да бъдат издирени и доведени пред него, за да бъдат наказани. Свирепите слуги на управителя се пръснали из града и започнали да издирват християните. Намерили един дом, където 49 души християни извършвали тайно служба на истинския Бог. Обкръжили къщата, за да не избяга никой. Изкъртили вратата и започнали да извличат един по един вярващите. Завели ги при управителя. Приск ги изгледал гневно и горделиво ги запитал: вие ли се противите на царската заповед, като унижавате жертвоприношението, извършено в чест на великият бог Арес? Християните дали такъв отговор: управителю, без съмнение трябва да се покоряваме на царската заповед, но ако тя е противна на вярата ни, ние не можем да й се подчиним. Ние сме длъжни дори да се възпротивим. Ако бяхте ни заповядали това, в което сме длъжни да се покоряваме на властта, ние с готовност бихме се покорили. Нашият Господ Исус Христос е казал да даваме кесаровото на кесаря, но понеже тая царска заповед е богопротивна, ние никога няма да я изпълним. Вие ни заповядвате да почитаме творението вместо Твореца. Това ние не ще сторим, защото ние сме поклонници на живеещият в небесата истински Творец Бог. Приск се опитал да привлече християните към идолослужение първо с ласкателство, а след това и с заплахи за люти мъчения. Но християните отговорили: ние отхвърляме от себе си даровете и почестите, които ни обещаваш. Смятаме ги за нищо, понеже имаме вече небесни блага. Блага, които са много повече, отколкото земните. Тукашните придобивки са временни и непостоянни. Небесните обаче са вечни и неизменни. Ти ни заплашваш със страшни мъчения. Ние не само не се боим от тях, но дори ги желаем. Именно по този начин в нас ще се появи силата на Бога, на която вие бихте се очудили. Като познаете безсилието на вашите скверни богове, вие самите ще се засрамите. Но защо изобщо продължаваме този словесен спор? Започни, управителю, това, което си намислил да правиш. Тъй ще се убедиш, че ние имаме по-голяма твърдост в търпението, отколкото ти имаш усърдие да ни мъчиш. Тези думи разгневили Приск. Той предал християните на различни мъчения, които продължили 19 дни. Между страдалците за вярата се намирала нежната и красива девойка Ефимия. Възрастните християни-мъченици я ободрявали при ужасните мъчения с такива думи: подвизавай се, девойко, заради небесния жених. Подвизавай се и му угаждай, така ще се прославиш със страданието. Подвизавай се, за да го срещнеш с мъдрите девици. Тъй тебе да въведе в своя лъчезарен и прекрасен небесен чертог. На 12-тият ден управителят повикал през себе си всички мъченици и ги запитал: минаха 12 дена. Няма ли сега вразумение от мъченията да поискате да изпълните царската заповед? Светите мъченици, заедно с милата Ефимия, мъжествено отговорили: не се надявай на това, управителю. Преди не ни отклони и сега няма да го направиш. По-скоро ти ще можеш да преобърнеш планините на земята и да отместиш звездите на небето, отколкото да откъснеш сърцата ни от истинския Бог. Озлобеният мъчител заповядал на слугите си да бият изповедниците най-напред по лицата. Като видял, че и тия мъчения нямат успех, наредил да ги затворят в тъмницата.
Когато повели мъчениците към затвора, той зърнал прекрасната девойка Ефимия. Устремил погледа си към нея. Ефимия забелязала това и повдигнала очи към небето. Смутена, започнала в себе си да моли Господа Исуса Христа да я укрепи в този труден подвиг, който тя усещала, че предстои. Управителят я спрял, отделил я от групата. Веднага започнал в ход всички ласкателни обещания, за да плени девическото й сърце. Мъченицата обаче решително заявила: „Не мисли, о мъчителю, че ще можеш да склониш с своите хитри думи моята слабост към твоето нечестие и беззаконие. Макар и да съм жена по природа, немощна по плът и млада по години, сърцето ми е по-твърдо от твоето. Силата на моята вяра е много по-голяма от твоята храброст. По милостта на моя Христос Бог, аз имам по-голям разум от разума на всички ваши езически витии. С тях вие считате себе си мъдри, а всъщност сте по-безумни от всички невежи, тъй като не искате да познаете истинският Творец, а почитате някакви изтокани. Ти няма да ме прелъстиш с лукави думи. Няма да направиш за мене сладък този живот с неговите наслади, които считам горчилка заради моят пресладки Исус. Знай, че ти не ще победиш силата, която в немощ напълно се проявява, колкото и да са силни твоите нападения. Аз се надявам на моя Христос, който не ще ме остави и няма да отнеме от мене крепката си десница.“ Като чул тия думи, управителят заповядал да приготвят специално колело за мъчение, на което били набодени много остри ножове. Слугите му привързали към него светата девица. Тя се прекръстила. Когато започнали да го въртят, тя се молила усърдно на Господа да й даде сила и помощ. Колелото внезапно спряло. Мъчителите паднали изнемощени на земята. Това знамение било извършено от Господен ангел, който счупил колелото и изцерил мъченицата от всички рани. Напълно невредима, Ефимия застанала пред мъчителя, като възпявала радостно Господа и му благодаряла. От това дивно явление на Божията сила управителят не се вразумил. Той изчел чудото за магьосничество. Веднага заповядал да хвърлят девойката в нагорещена пещ. Пред пламналата отвътре пещ, с очи към небето, мъченицата Ефимия почнала горещо да се моли: „Господи Боже, някога във Вавилон Ти си запазил чрез ангел цели и невредими 3 момци, предадени на огън заради Твоя закон. Когато били сред пламъците, Ти всемилостиви си им пратил роса отгоре. Бъди сега помощник и на мене, Твоята рабиня, тъй като и аз се подвизавам заради Твоята слава, Христе мой.“ Прекръстила се и вече очаквала да я хвърлят в пеща. Двамата войници, на които било заповядано да я хвърлят в огъня, видели в пеща дивно явление. Вътре 2 ангела разпръсквали пламъка, за да не се докосне той до тялото на мъченицата. Развълнувани от това явление, те отказали да изпълнят заповедта на управителя, дори ако той заповяда да им бъдат отсечени главите. Тия 2 войници, Виктор и Состен, видели с очите си как ангелът им забранявал да се доближат до Ефимия. На повторната заповед на управителя те заявили: „Няма да се допрем до тая честна девойка. Прави с нас каквото желаеш. Ние няма да я хвърлим в огъня, защото виждаме чудо, което твоите очи не виждат. По-скоро сме готови да се подложим на твоя гняв, отколкото на свещеният гняв на онова светоносно лице, което виждаме в огъня.“ Разярен, управителят заповядал тия 2 войници да бъдат също пратени в затвора. На други 2 било заповядано да хванат девойката и да я хвърлят в пламтящата пещ. Когато те се опитали да сторят това, Божият гняв ги поразил. От пещта излязал силен пламък, който веднага ги изгорил. Ужасени от станалото, другите войници и слуги на гонителят избягали от мястото на наказанието. Хвърлена и оставена сред пламъците, Ефимия запяла дивната песен на 3 момци в Вавилонската пещ. „Благословен си Ти, Господи Боже на отците ни, и хвален и преславен вовеки. Благословено е името на Твоята слава, име свято и прехвално и прославено вовеки.“ Виж Данаил 3:52. След като изпяла до край песента, мъченицата излязла невредима из пламъците. Изплашен от чудото, управителят вече не знаел какво да стори със светата изповедница. Наредил да я заведат в тъмницата. Веднага след това заповядал да бъдат доведени пред него Виктор и Состен. Той подозирал вече, че те са тайно християни. Заповядал им да се поклонят на боговете, но те отговорили:
До сега сме се заблуждавали, понеже не знаехме истината. Ние се покланяхме на твоите идоли, а сега знаем, че има един само истински Бог. Искаме от сега нататък нему да служим. В ръцете ти оставяме нашите тела, но душите ни ще ги приеме Бог. Разгневен от този отговор, управителят заповядал изповедниците Виктор и Состен да бъдат хвърлени на зверовете, да живи да бъдат разкъсани и изядени. Като отивали на смърт, те усърдно се молили на Бога да им прости предишните грехове, да им прости за заблудата и неверието и милостиво да приеме душите им в селенията на вечността. Милосърдният Бог им пратил тиха смърт. Зверовете дори не се допрели до телата им. Душите им блаженно отминали във вечността. На следващата сутрин управителят наново повикал на съд светата девица Ефимия и пак й предложил да се отрече от Христа Господа. Започнал и наново да й говори с ласкави думи. Не опозорявай своя род, девице, не излагай себе си на смърт. Отдай почет на великия Арес. Тъй ще бъдеш уважавана от всички ни, ще бъдеш възхвалявана и награждавана с голяма слава и богатство. В отговор на тия увещания Ефимия нарекла Приск безумен. Тогава той заповядал да я предадат на зверовете в цирка. Ефимия с поглед към небето помолила Бог да приеме многострадалната й душа и да я упокои в своите небесни обители. Молитвата й била чута. Отпуснатите срещу нея зверове само една мечка я охапала и то леко за единия крак. Чут бил глас от небето, който призовавал великомъченицата към блаженство с праведните. Блажено сред арената на цирка тя предала душата си на Господа. В този момент се появила ужасна буря със земетръс. Обхванати от страх, всички посетители на цирка се разбягали по домовете си. Родителите на Ефимия взели тялото и го погребали близо до града. Те топло благодарили на Бога, за гдето е дарувал на скъпоценната им дъщеря небесна помощ и славен мъченически венец. Светият равноапостолен цар Константин Велики построил в Халкидон прекрасен храм на нейно име. Света великомъченица Ефимия Всехвална пострадала във времето между 303 и 307 година. Нейната памет се празнува на 11 юли и на 16 септември.